Гаврово обичаме смеха. Защото който се смее, зло не мисли, казва. И как да мисли зло, когато е заобиколен от такива прекрасни съграждани, мили, усмихнати и устремени. И спестовни, разбира се. Например, сега с този глас от кадър, стимат анимация. Мислихме да спестим и котката, но ще ви я покажа. Благодаря. Така е по-добре. Времето в Габрово, особено по време на карнавал, е нестабилно понятие. Ту спира, ту тръгва, а понякога се връща назад. Сигурно знаете, че първият куклен театър в България е построен тук, в Габрово. И едни от първите му герои са били Рачо и Дешка. Имал едно време един храбър ковач. Казвал се Рачо. Рачо ковача. Бил толкова добър, че за секунди можел да изкове всичко. От съд за вода до прекрасна къща. Решил Рачо да се поразходи из Балкана и да намери предизвикателство, което ще подобава на умението. Ходил нагоре надолу, докато не видял зелен габър до една река. И си казал, ще остана малко тук, пък да видим какво ще се случи. Седял Рачо в габър, чудил се как да си запълни времето. Чукал и чакал. Докато покрай него не минала прекрасна девойка. Девойке моме, какво ще кажеш да ми станеш невеста? Казал Рачо. Не може така, аз тъй лесно ви седал. Какво ще ми предложиш? Сега си намери майстора. Ще видиш какво мога. И в този момент си почнал да строи чудо на чудеса. Кула направена от желязо. Но девойката не била впечатлена. Гледайки равнодушно му казала. Не го ще аз това! Рачо се съчудил. Как не го ще? Той хиляди хора не могат да го построят. Сега ще види тя. И с няколко удара на чука построил статуя на красива жена, вдигната гордо ръка към небето. Девойката погледнала, но още по-безчувствено заявила. Не желая аз такива работи. Хубав и спреднат дом ми е на сърцето. В този момент Рачо разбрал какво да направи. Най-сетне намерил истинско предизвикателство. Да построи дом, с който да се гордее. Ето, за това говори, казал момичето. Така Рачо поставил началото на Габрово, едно от най-кидните местенца на земята. За габровци се разказват много истории. И повечето са верни. Например, знаете ли, че първата електрическа кружка в България е светнала тук, в Габрово? А пък първото светско училище, основано от Васил Прилов и Николай Палаузов, е отворило врати през 1835 година. Сигурно знаете, че първата ученическа библиотека е създадена през 1840 година и е отново тук, Габрово. Първият тенис корт в България също е направен тук. През 1872 година отваря врати и първият учебен кабинет по физика в България. Сигурно и за това толкова разбираме от ракети. Казват, че като се заговори за нещо по света, в Габрово вече се прави. И както всички знаем, Габрово е в центъра на България, а България е в центъра на Земята.
която пък е в центъра на Слънчевата система, от което следва, че Габрово най-вероятно е и центъра на Вселената. Затова, добре дошли в Габрово! Планетата на смеха и хумора, труда и постоянството. Единственото място, където слагаме канелки на яйцата, за да си източим колкото ни трябва. Обичаме да спестяваме и изобретяваме. Например, първи ние се сетихме, че светнеш ли лампата на кокошката през нощта, снася още един път. Казах още един път. Или пък, имаш ли запушен комин, най-добре го отпушва копката. И като казахме копката, май тази година ще остане с опашка. Или пък, не. И не забравяйте, света е оцелял, защото се е смял. Така да е, градът. Приятно веселие! Thank you.